Здравейте! Българкос представя своята уникална формула с витамин С, който да ви осигури цялостно здраве и тонус. Този продукт не съдържа никакви изкуствени стимулиращи вещества, за да може организма ви да получи една адекватна доза витамин С. Нашата изключително успешна формула е обогатена с натурален екстракт от чипка, който също е богат източник на витамин С. Един от най-известните витамини, витамин С или аскорбинова киселина, има многобройни качества, като участва в метаболитните процеси на клетъчно ниво, подпомага доброто функциониране на голяма част от органите в организма. Едни от най-важните функции на витамин С са: той е мощен антиоксидант, повишава издръжливостта на кръвоносните съдове, подобрява абсорбцията на желязо, има антитоксични свойства, стимулира имунната система и забавя процеса на стареене. Аскорбиновата киселина е необходима за развитието и възстановяването на тъканите в организма. Участва в формирането на колагена, важен протеин, който влиза в състава на кожата, ставите, кръвоносните съдове и така нататък. Подобно на витамин Е и на каротена, витамин С е мощен антиоксидант, който предпазва от вредното действие на свободните радикали. Реакциите, причинени от свободните радикали, са отговорни за процесите на стареене на клетъчно ниво. Витамин С има и противоинфекциозна роля. Той активира имунната система, повишавайки производството на левкоцити, изключително важни субстанции, които предпазват от инфекции. Смята се, че витамин С предотвратява появата на ракови клетки. Това може да се обясни чрез силните му антиоксидантни свойства, способността му да подсилва имунната система и помощта му да неутрализира токсичните вещества в тялото. Освен това, клиничните изследвания показват, че витамин С предотвратява появата на хромозомни изменения, повишава активността на чернодробните ензими и предпазва организма от вредните нитрати в храната. Благодарение на високата концентрация на капсулите се приема само по една капсула на ден. За да поръчате този продукт, моля посетете нашия сайт. Приятен ден!